Започна учебната година и започнаха болките в гърлото, сополите, обострянето на кожата на лицето и на някои раздразнения по кожата, като пъпки и други неравности. И хората започнаха да се питат, родителите започнаха да се питат как да помогнат на децата си. Ами как? Как правя аз? Аз използвам етерични масла. Например, имунна бомба мажа на дъщеря ми за подкрепа на имунната система. Също така и давам и добавки като флавон, защото те са плодово зеленчукови концентрати, които се усвояват лесно, преминават кръвно-мозъчната бариера и се усвояват и снабдяват тялото с витамини, с антиоксиданти, с микроелементи, всичко, което е нужно на тялото и се усвоява през храната. Освен това, като положително допълнителна бонус е това, че има и енергия и дава ти желание и за творчество, защото когато клетката е нахранена, съответно се събуждат и другите процеси за творчество, за вдъхновение, за нови изживявания. Поздрав! Христина Вълкова. Да се погрижим за децата си и за нас.